Здравейте, приятели на финансовата стабилност, на предсказуемостта в живота и търсачи на финансова свобода. В днешното видео аз ще обърна внимание на един много важен въпрос. След като сме успели да пренастроим нашия бюджет и вече успяваме да вкараме нашия бюджет в рамки, отървали сме се от дълга, което е показано как можем да го направим с примери в поредицата пътят от бедността към финансовата свобода. Какво да правим с тези 20%, които ние сме заделили да плащаме на себе си? Как да ги управляваме? Как да менажираме риска, така че те да стават все повече и да минимизираме загубите и да мултиплицираме печалбите в нашето портфолио. Това в западния свят се нарича портфолио менеджмент. Аз съм намерил някои определения и на български, но първо ще преведа това, което е показано на слайда. На слайда се вижда, че управлението на портфела е изкуството да се избира, наблюдава група от инвестиции, които отговарят на нашите дългосрочни финансови цели и на нашия риск апетит или толераността към риска. Повечето хора са индивидуални инвеститори и управляват своят инвестиционен портфейл. Така правя аз, така се надявам да правите и вие. Но това изисква задълбочено разбиране на ключови елементи за изграждане и поддръжка на портфейл. Всички тези елементи допринасят за нашия успех, за разпределението на нашите активи, за диверсификацията в различни видове активи и постоянно балансиране на база риск. Ключови изводи. Управлението на портфейла включва селекция на активи. Дали ще бъдат акции, облигации, стоки, индустриални метали, злато, криптоактиви, дори и парични средства, които носят възвръщаемост. Но активното управление на портфейла изисква стратегическо мислене. Купуване и продажба на активи, за да се надмине представянето на широко разпространените методи за инвестиция. Например, в България всички широко инвестират в недвижими имоти. Да, ние живеем в тях, спестяваме си наем, да, може да имаме я гараж, я някой апартамент, който даваме под наем и да вземем там някакви пари. Но като извадим всички разходи, такъв вид инвестиция връща не повече от 4-5% на година. Не повече от 4-5% на година. Няма как при тези огромни високи цени, при това огромно увеличение на данъците, при условието, че все по-тежко е и бремето за плащане на данък върху тези доходи. Значи ние веднъж заплащаме данък, като придобием имота, втори път и това стремглаво смъква възвръщаемостта на около 4-5%. След това имаме възможност ние да управляваме пасивно нашия портфейл. Тоест, да го свържем с възвръщаемостта на пазара. Тоест, колкото връща пазара, толкова да имаме възвръщаемост и в нашите инвестиции. Това става много лесно, абсолютно пасивно от наша страна. Просто си настроим всеки месец да се купува един борсово търгуван фонд, свързан с индекс, например най-големия индекс в света, най-стабилен, който връща 10% на година S&P. Това е показано в нашия видео. Вие можете в YouTube канала, след като се публикува видеото и от сайта, да намерите бързи линкове, с които да го
да го видите и да се запознаете с него. Инвеститорите могат да прилагат и стратегии за агресивно преследване печалби, т.е. търговия с рискови активи, но могат да имат и консервативни опити за запазване на капитал. Могат да използват и комбинация, нещо балансирано, да не е краткосрочно всеки ден да търгуваме, поемайки риск за нашите пари. Може да не е толкова консервативно дългосрочно, да чакаме 20 години за нашата възвръщаемост. Тоест, можем да използваме печеливши стратегии, средносрочни, базирани на индикатори и инструменти, което също го има в нашия YouTube канал и в нашия сайт. И също вие ще можете да го достъпите след като видеото бъде публикувано с записките към него. Тук е момента, уважаеми, да ви кажа, че всички важни видеа от раздел в плейлист финансова култура и финансова грамотност, всичките в сайта в раздел статии имат публикуван PDF файл с линкове, за да може вие по интерактивен начин да се самообучавате и да добавяте към вашия арсенал от трупане на финансови знания и съответно след всяко видео, след всеки прочетен файл, статия, да се доближавате до финансовата свобода. Продължаваме. Управлението на портфолио изисква ясни дългосрочни цели, разбиране на промените в ситуацията, промените в данъчното облагане. Ето, в предходно видео ние разгледахме подробно данъчните декларации, които трябва да се подадат за приходи от инвестиции. Но и тази година законът за данъчното облагане на физическите лица претърпя промяна и имаме ново добавени изисквания относно разделението на капиталовите печалби от финансови инструменти и криптовалути. Те вече са в отделни раздели в декларацията. Това, че ние не сме данъчни инспектори или данъчни консултанти, не ни освобождава от задължението да декларираме нашите активи и нашите печалби. Следващ елемент от днешното видео и от днешната тема е управлението на риска. Няколко пъти беше споменато съобразно рисковия толеранс. Изводите от това широко понятие управление на риска са, че това е процес за идентифициране на потенциални недостатъци, потенциални ползи от инвестицията. Тоест, ние винаги трябва да балансираме нашите печеливши и нашите не толкова успешни инвестиции, за да имаме положителен баланс. Балансирането на риска и печалбата е ключов процес при всяко решение. Стратегиите за управление на риска включват избягване, задържане, споделяне, прехвърляне, предотвратяване и намаляне на риска. Един метод за избягване на риска включва определяне на стандартното отклонение, което е стратегическа мярка за дисперсия около централна тенденция. Виждате колко е, как да кажа, научно и широко известно. Това са неща, които са публикувани в Google, в Инвестопедия. Но как да ги използвате във ваша полза, никой професор, никой доцент, никой университет, никоя ваша учителка няма да ви каже. Затова аз съм решил с няколко думи да кажа какво точно означават тия високопарни стратегии за управление на риска, които са толкова сложно описани, така че никой да не ги разбере и никога да не ги използва.
Какво е избягване? Това е нещо очевидно. Можем напълно да премахнем риска, но това означава да избираме само най-безопасните активи. Да, но те носят най-малки доходност. Например, ако цялото ни портфолио 100% е в държавни ценни книжа, които връщат 2-3% на година, значи балансираните фондове на някои финтех компании връщат по 5. Защо да го правим? Защо всичките си яйца да ги сложим в една кошница? Защо? Ако дадената държава, примерно, в която имаме голяма експозиция, примерно изпадне в дългова спирала, както стана с Гърция, имат трудности да обслужват дълга си, какво ще правим? Това не е най-добрият начин. Да избираме най-консервативния актив и спокойствие и силна храна. Задържане. Тази стратегия случва приемане на рискове като ценово движение, например. Няма как всеки един пазарен участник може да е сигурен, че ценовото движение е непредсказуемо. Да, но задържайки нашия актив, примерно ако закупим сега, въпреки че нито един технически индикатор не ни показва, че пазара е под средна стойност. Ако закупим сега на върховете, където сме на all-time high на почти всички активи и задържим за 15-20 години, със сигурност ние пак ще имаме повече. Защото такъв е пазара, така е устроена финансовата система. Държавите ще продължат да печатат пари, те ще обесценят парите. Да, ние ще имаме, може би, същата стойност, ще му скупим същите неща, но все пак цената ще е по-висока. Примерно, купуваме за $100 Nvidia пада до 20 следващите 6-7 години поради някакви кризисни ситуации. Не казвам, че това ще стане, но случвало се е преди, много компании са претърпяли такива корекции, но след 7 години се връща на $120. Ние сме пак с $20 повече. Дали може да купим обаче с 20% повече неща с тия $20 печалба? Не е сигурно, но поне запазваме стоеността. Тоест това може да не бъде един store of value или запас на стоеност. Споделяне. Риска може да бъде споделен. Това означава, че всеки един инвеститор може да се обърне към финансовата институция, брокера и така нататък, с който търгува, инвестира и да попита съобразно моя риск, колко ще ми струва вие да застраховате моите активи за определени рискове. И така, рискът е споделен между нас и застрахователната компания. Прехвърляне. Рисковете могат да бъдат прехвърлени. Това означава, че ние можем да прехвърлим риска и да кажем: уважаеми, ние искаме вие като фонд да управлявате моите пари, при което вие поемате риска, ако нещо се обърка, да ми ги върнете, но аз поемам риска да ми ги върнете без натрупаната доходност поради настъпили непредвидени обстоятелства. Да, вие си давате парите в финансовата институция ги управлява, но това не е много приемливо, защото финансовата институция ще управлява вашите пари в тяхна полза и те ще изплатят на вас печалби, след като разплатят техните разходи. Така че, евентуално е много вероятно вие отново да нямате голяма полза. И ето последния елемент, то е предотвратяване и намаляване на загубите. Не можем да им елиминираме риска. Единственото сигурно на финансовите пазари е, че има риск. И че са непредсказуеми. Но можем да ги смекчим. Как? С
балансиране. То беше споменато, но аз ще го повторя. С едно разнообразно портфолио от разнообразни типове активи можем да минимизираме риска и да увеличим възвръщаемостта. Но не можем да го избегнем напълно. И просто трябва да свикнем психологически, че без риск възвръщаемост няма или е много малка. Ето го моят хибриден способ за управление на портфел. Това не е финансов съвет към вас и може да ползвате каквото си пожелая. За тези, които са следили поредицата, пътят от бедността към финансовата свобода, това нещо много прилича на принципа за бюджетиране, за балансиране 50-30-20. Дано 20% да плащаш на себе си е едно, а 10% в авангардни рискови активи е съвсем друго. Затова аз го бонифицирах и го направих 60-30-10, защото 20% в рискови активи при неблагоприятни условия много може да смъкне моето портфолио, докато дори 10 е много, но аз съм малко по-авангарден, малко по-краткосрочно мислещ, защото краткосрочното пък има и своята по-голяма възвръщаемост. Когато поемаш риск на база 10-15%, възвръщаемостта ти е много по-голяма. Когато поемаш риск на база 1% с банков депозит, практически ти възвръщаемост нямаш. Когато поемаш на 60% от портфолиото си възвръщаемост между 4 и 5%, повечето в консервативни активи, много дълго време трябва да се чака, за да се капитализира това. И затова аз съм ги компилирал, смесил съм ги, като краткосрочно седмична месечна база са 10%, средносрочно на база година-2 или един търговски цикъл, който е 3-4 години с една година и половина корекция и 2 години и половина възходящо движение, но 60% са консервативните дългосрочни инвестиции с малък, но пасивен доход, с възвръщаемост, но с изключително пренебрежим риск. Така. Сега като го гледате и си казвате, една много хубава кръгла баница, разцепена, обаче какво се съдържа в това портфолио? Без да имам претенция, че това е правилното разпределение за консервативно, защото някои веднага могат да кажат златото. Че какво му е консервативното? Днеска го купуваш, ще го продаваш, днеска струва той е много така. Ма за мене закупеното злато преди 3 години, когато струваше 1700, е голяма ценност, защото сега струва 2700. Аз едва ли някога ще го продам. Защото то е моят дългосрочен резерв. Евентуално ще го продам, когато реши, че финансовата свобода е постигната и аз няма нужда да работя, няма нужда да следя пазарите, няма нужда да купувам и да продавам, ами просто си казвам, той е моят дългосрочен резерв, този месец ще си покрия разходите с 3 грама злато, което съм купил за 1700, а след 20 години то може да струва 17 000. И да е напълно достатъчно, за да покривам моите разходи. ETF следящ индекс. В видеото горе в канала е споменат. По-горе го споменах. Абсолютно най-консервативният начин. Всеки месец по-малко събираме дългосрочно за момента, в който постигаме нашата свобода. Златни дивидендни компании. Това е едно определение въведено в силата на дивидендите, една книга на Димитър Ангелов. Аз не му правя реклама, просто ви казвам, че оттам съм го взел, но ще обясня какво означава златни дивидендни компании. Златни дивидендни компании са такива компании с последните поне 20 години растящ дивиденд, но
и капиталов ръст на стойността на акциите. Тоест тази комбинация. 20 години да расте дивидента, 20 години да расте и капиталовата възвръщаемост. Те не са много, може да си отворите, да потърсите, да прочетете книгата, там някои са описани, но те дават най-консервативна възвръщаемост, защото те нямат силни, резки движения в цената. Ценовото им движение е плавно, защото те имат един константен брой инвеститори, които не много често купуват и продават. Разбира се, има и спекуланти, но те са малко, които спекулират с тяхната цена, защото ядрото от инвеститорите са такива като нас, които са си казали, аз ще бъда финансово свободен след 9 години и 9 години само задържат, купуват, задържат и бавно, лека по лека наслагват върху своето финансово бъдеще. Кеш резерви при криза. Това са най-неработещите средства, защото те даже и намалят нашето портфолио, защото за 10 години покупателна способност на кеш резерва намалява. Но ние трябва да имаме ликвидни средства. Да, не е казано да бъдат много, но трябва да имаме поне за 3 месеца напред покриване на нашите разходи в кеш. Да, те ще се обесценяват, ще трябва да ги увеличаваме на база инфлационните развития на пазара, защото така иначе аз ви казах, държавите ще продължат да печатат пари, ще продължават да обесценяват кеша или така наречените фиатни пари. Така че ние трябва да се съобразяваме с финансовия свят, в който живеем, с монетарната политика на централните банки на държавите, да ни държат зависими, като обесценяват нашите пари. След това застраховка живот. Това е абсолютно неликвидно средство, но пък все пак, въпреки че институциите не управляват много добре финансови средства, все пак има някои ползи с това, че те ни дават някакво спокойствие, че някой ден, когато доживеем срока на застраховката, ние ще имаме някакви пари плюс някаква натрупана доходност и могат да ни помогнат при непредвидени обстоятелства от здравословен характер. Тоест, ако ние сме възпрепятствани да работим продължително време, съответно нашия кеш резерв няма да ни достигне, такова застрахователно събитие може да бъде обезщетено само защото сме избрали да спестяваме застраховка живот. Това е хубаво да се прави докато сме млади и енергични, защото застрахователите дават много по-добри застрахователни условия на млади, здрави застраховани лица. И следва гъвкавите и ликвидни спестовни фондове. Знаем, че много от финансовите институции предлагат добра ликвидност и съответно дори и по-добра доходност от банковите депозити, защото финтех компаниите се конкурират с банките, но трябва да знаем, че гъвкавите и ликвидни спестовни фондове не са 100% гарантирани от държава. Но пък са един добър начин за краткосрочно съхраняване на пари. Но трябва тук да направим разликата, че кеш резерва и гъвкавите ликвидни спестовни фондове не трябва да се смесват. Защото гъвкавия ликвиден спестовен фонд все пак е тип спестяване, обвързан с фонд. Ако този фонд изпита финансови затруднения, най-вероятно нашата финтех компания, която използваме, ще ни каже, че може да има забавяне в изплащане на инвестираните суми. Може да има частично възстановяване. Така че, да, нашите финтех компании в нашите планове предвиждат до определени суми пълна възвръщаемост на инвестираната сума в такъв гъвкав спестовен фонд, но съответно доходностите никой не може да ни ги обезпечи, никоя застрахователна компания, никоя
компания. Криптостуден резерв. Тук най-вероятно много от финансовите експерти ще кажат, крипто не може да бъде консервативно. Да, но криптото, което аз го пазя за след 15 години, когато няма да работя, или след 20 години, или там дата, която съм си сложил по плана съобразно видеото за финансовата свобода. Тоест това не е нещо, с което търгувам, не е нещо, с което спекулирам. Да, признавам си, аз имам криптостуден резерв. Да, за купене на 20 000. Да, сега струва 100 000. Ще кажа, защо не го продадеш, то утре ще му падне цена. Защото това е моя криптостуден резерв. Това е като златния дългосрочен резерв. Аз така предпазвам моите пари, за които съм работил тежко в дългосрочен план. Защото аз знам, че банките ще ги обезценят. Държавите ще ги обезценят. Защото това е начинът им да контролират хората. Но няма криптовалута, която да е регулирана от държава. Дори Доналд Тръмп да направи крипто резерви, да, той ще притежава много, но няма да е единствен, който може, както за американския долар, единствен, който може силно да влияе цената на долара, това е Федералния резерв. Чрез лихвите и чрез тук имаме децентрализирана валутна система и криптоактивите не могат да бъдат секвестирани, защото единственият, който може да разполага с тях е той, който държи private key. Така че аз ги публикувам, че ги имам, но държавата знае, че по никакъв начин не може да ми ги вземе. Дори да ми вземе криптопортфела, те не знаят паролата и не могат да ги конфискуват. След това, студен резерв, дългосрачен, на топ трилионни компании. Да, те са волатилни, да, те на 2-3 години се коригират много. Да, но аз вярвам, че след 10 години най-вероятно и Microsoft, и Apple, и Nvidia, и Tesla, и други много силни компании, Berkshire Hathaway на Уорън Бъфет, ще съществуват и те са един консервативен начин за запазване на стойност и реализиране на много добра възвръщаемост. Да, може днес да струва 100, след 2 години да струва 50, ама след 20 винаги ще струва повече, защото за 20 години ще се завъртят 4-5 цикъла и тая цена от 100 ще е нищожна спрямо това, което ще стане във връзка с инфлационното печатане на пари. Държавни ценни книжа вече бяха споменати. Това е най-консервативен начин. Слагате една сума и си знаете датите в годината, купончето и доходността. Но комент. Изтича срока на дълга, който сте купили. След 10 години ви връщат парите плюс купончето и приключвате. Корпоративни облигации работят по същия принцип. Топ компании, разбира се, не говорим за корпоративни облигации на неизвестна компания от на нагорно на долнище. Говоря ви за световно известна компания, която последните 50 години има устойчив бизнес. Защо да не купите от нейния дълг? Тя така иначе той дълго взима, за да реализира нови продукти и да повиши качеството на продуктите, които предлага. Съответно ще реализира и съответната печалба и съответно ще може да ви изплаща лихвите и съответно, когато корпоративната облигация изтече, по същия начин, както държавните ценни книжа, може да ви ги върне. Но тук трябва да внимавате, както има държави като Аржентина, които фалират по 3 пъти в годината, така има и корпорации, които могат да фалират. Така че избирайте внимателно дълговите книжа, с които оперирате. Ето тук в балансираното портфолио, понеже то е средносрочно, идва неликвидния кеш. Това са депозити и peer-to-peer кредитиране. Peer-to-peer кредитирането е споменавам много пъти. Българите са световни шампиони по тегление на заеми. Затова българските
Здравейте отново, знаете, от тези, които следят видеята, аз използвам безплатен софтуер за правене на видеа. Той има 30-минутно ограничение. Когато приключи 30-минутното ограничение, видеото прекъсва и трябва да започна с следващата част от следващите 30 минутки. Знам, темата е доста обширна, но е много важна, защото портфолиото, ако не се управлява добре, то ще намалява, а това не е добре. В предходната част бяхме достигнали до балансираното портфолио. Говорил съм много пъти за перкредитирането. Перкредитирането е, че някои банки продават на частни клиенти, т.е. свързват кредитополучателя с инвеститор и по този начин, примерно ако един кредит е 10 000 лева, една банка реши да продаде 70% от него на инвеститори, тя по този начин прави това, което правим ние, като споделяме риска, който беше описано по-горе. Тя споделя риска с нас, но за съжаление, тяхно най-вероятно, но за наша радост, тя споделя печалбите с нас. Разбира се, тук риск има и той кеш не е ликвиден, защото трябва да изчакаме длъжника да си изплати главницата и лихвите, за да можем да оперираме с средствата. Но към настоящия момент аз съм клиент на такава в peer-to-peer банка, не ви рекламирам, не казвам имена, но аз имам над 180 кредита в такава банка и абсолютно всеки път, когато от кредити, които съм избрал от портфолиото на банката, които са отново разпределени по рискове, всеки път, когато тяхен клиент връща кредита на тях, те връщат спрямо моя дял, който съм инвестирал в този кредит и на мен. Депозитите, те също са неликвидни, защото като затворим една сума в една банка, тя е 100% гарантирана. Но няма 20 годишен депозит. Нали? Разбирате, депозитите са по 1-2 години. Затова попада в балансираното, защото са доста по-краткосрочни. Дивидендни компании с висок дивиденд. Всички ще кажат, защо не са дивидендни компании с висок дивиденд в консервативното портфолио? Не може да са в консервативното портфолио, защото не отговарят на изискването на златна дивидендна компания. Да, те може да разпределят повече. Златните компании разпределят по 3-4%, някои по 2-3%, а тези разпределят по 7, по 8, по 9. Но тяхните цени на акциите се влияят много от цикличност. В дългосрочни периоди, когато компанията изпитва затруднения, те разпределят дивиденд. Да, дивидендът може дори да расте, но когато ние сме вложили 1000 валутни единици в една компания и 3 години сме взимали дивиденд по 10%, ние сме взели на 30% от стоеността, но ако тя е загубила 40% от пазарната си капитализация, ние не сме на печалба. Затова е в балансираното, но не можем и да я сложим в супер рисковото, защото все пак тя не носи пасивен доход в средносрочен план. ETF на дивидендни компании, по същия начин като ETF-ите на индекса. Много дивидендни компании са обединени в борсово търгувани фондове, но по същата причина, че тези ETF са волатилни, те не могат да се считат за консервативни. Криптоциклични инвестиции, това вече е разглеждано. Казал съм как за 2 цикъла може от 1000 да се направят 10 000 в видео в YouTube канала. Просто трябва да купуваме, когато пазара ни предлага много под средната стойност за дадения криптоактив и да продаваме, когато е много силно надценен. И много над тази справедлива цена, ако мога така да наречем. Цикличен трейд на трилионни волатилни компании, както при златото. Има си върхове, има си спадове, така имат и трилионните компании. Това дали Microsoft ще е на първо място или Apple или Google, мен не ме интересува. Важно е да ги купи ефтино по време на някоя тежка криза и след 2-3 години да строят двойно повече. Защото тежките кризи, те се случват циклично, пак ще дойде възможност. Но тук не ги държа за 100 години напред. Тук го използвам да правя печалби и да
трупам в портфолиото и да постигам лавинообразен или ефекта на снежната топка. Тоест от един цикличен трейд, от едни 1000 единици, ако купя примерно коя трилионна компания, да кажем Microsoft за $100 и я продам за 300, това означава, че моите 1000 валутни единици ще са станали 3000. Да, приятели, 3000. И балансирано, защото тези 3000 аз мога да ги разпределя както пожелая. Мога да върна част от тях при консервативното портфолио, мога да ги преинвестирам балансирано, мога да ги прехвърля в по-рисковото. Но това вече е реализирана печалба. Същото и с злато на цикличен трейд. Може да не съвпадат цикличностите, защото обикновено златото е контрапункт. Когато пазарите са много, всички инвестират в акции, в компания, обикновено златото е по-нерешително. Слабо се представя обратно, когато е много тежка рецесия и всички разпродават рисковите си активи. Какво купуват според вас? Злато. Така че ние можем да балансираме много чрез тези типове активи. Продължаваме с авангарда и риска. Те са споменани, това са ежедневните спекулативни трейдове с алткоин, ежедневни спекулативни трейдове с компании. Не е задължително да са от милионните, тук може да имаме и low cap с малка пазарна капитализация. Криптосините чипове. Както може да имаме трейдове балансирани от цикъл на цикъл, може да имаме и на дневна седмична база. Но просто тук трябва да имаме много висока техническа култура, да можем да правим ежедневен анализ. Също така трябва да имаме и време. Повечето от нас инвеститори нямаме такова време, защото от 8 до 5 сме на работа, като се върнем трябва да се погрижим за домакинство, така нататък. И най-вероятно ни остава малко време преди лягане да прегледаме пазарите и да, както аз правя, да запишем някой клипче, за да помогнем на нашите близки приятели и на хората, които искат финансова свобода. Leverage margin описвано е в предни видеа, но това е когато използваме пари на брокера. Аз Leverage margin препоръчвам само на хора, които имат поне 2-3 години опит на финансовите пазари и които са видяли всякакъв вид движения в ценовото движение, които много добре познават техническите индикатори, за да могат да спекулират. Така че последните две Leverage margin, злато, ресурси, стоки, спекулации, те са за опитни, но при тях има голяма възвръщаемост, която можем да пълним другите типове от нашото портфолио, балансираното и консервативното. И сега да видим няколко модела за управление, защото ако ние нашите инвестиции, нашите печалби ги използваме да ходим на почивчици в Швейцария само и не предаваме обратно към нашето портфолио, тогава най-вероятно нашето портфолио ще расте бавно. Но ако връщаме нашите инвестиции, печалбите от тях, е много по-вероятно, много по-бързо да достигнем до финансовата свобода и нашето число, което е описано в какво означава нашето число в поредицата пътя от бедността към финансовата свобода. Всеки един от вас може да си я изгледа на спокойствие. И ето какъв е един най-често срещан бизнес модел. Ние трябва да управляваме всяка наша инвестиция като малък бизнес. Ето един рисков авангарден трейд, инвестиция в XRP. Това е така наречения Ripple. Това е монета от топ 10, доста волатилна, доста резки корекции. Но ако сме с много добър анализ, знаем, че тя в началото на годината струваше 30-40 и сме направили анализ, че предстои възходящо движение, сме закупили на 50 цента за $100 200 XRP. Нали така? Точно така. Да, но знаете, че тя в момента се търгува на $2. Успели сме да я продадем през декември месец $2. Ние сме реализирали продажна цена 400.
Реално, ние от $100 вече имаме 400. Въпросът е какво ще правим. Да, може 100 да ги изхарчим да заведем приятелката на кино, но можем и да ги върнем в авангардната част от портфела и така останалите 300 вече са печалби. Те не са от това, за което сме работили и сме влагали в авангардната част от портфела. Мога да ползваме за друга авангардна инвестиция. Можем $100 да ги върнем отново в този бизнес. XRP. Да, но този път можем да предвидим, че както минали цикли, цената се коригира. Да, прави 70% корекции, прави 80% корекции XRP. XRP е много волатилен инструмент. Може да заложим на обратна страна и да вземем къса позиция. Да, и след 2 години нашите $100 са станали 170, защото 70% като коригира, 70% ще ни се върнат. Но това, което е важно да правим, да не забравяме да балансираме портфолиото и част от нашите печалби, примерно по $100, да се връщат и в консервативната част на портфела, с която да си купим някой държавна ценна книжка, която за дълго време да ни носи благинки. Балансираната, нещо средносрочно. С тия $100 можем да купим XRP при следващата корекция. Може да купим някой биткоин при следващата корекция за балансираната част. И ето така, как от един бизнес ние се грижим и за другите си бизнеси. Следващия пример е консервативен, супер, държавен дълг на САЩ, 10 годишна Шен Бонд или държавна ценна книга, както се казва на български, 4% доходност на година в 2 купона по 2%. Ето виждате как изглежда схемата. Купуваме за $1000 10 държавни ценни книги или дългови облигации на САЩ и виждате какво става. Първите 6 години ние сме изкарали 240. Да, тях ги връщаме в консервативната част. Да, още 3 години по 40 тях решаваме да ги върнем в балансираната част. Последното купонче, когато на 10-та година ни върна дълга, го вкарваме в авангардната. И ето виждате, за 10 години $1000 са станали 1240. Но да не забравяме, че на първата година, като сме върнали 40, те може да се учи за нещо друго. И отново примера за снежната топка. Ако търколиме една снежна топка по един път надолу, в който няма грам сняг, тя ще си бъде същата. Така че ние е хубаво да използваме сложна капитализирана лихва и да правим лихва върху лихвата и да преинвестираме печалбите си, така нашите обеми ще растат много по-бързо и съответно много по-бързо ще достигнем до финансовата свобода. Приятели, предполагам, че след това видео вие виждате защо не е толкова трудно да управляваме нашия портфел. Ние да менажираме нашия риск. Защото това е нашето бъдеще, това е нашия план към нашата цел. А нашата цел не е просто едни пари, а финансова свобода. Никой високоплатен менеджер няма да го интересуват вашите пари повече от вас самите. Никой. Поради проста причина, че всеки менеджер е човек. Всяка институция също е съставена от хора. И те се интересуват не само от това колко ще спечелят за вас, а колко ще спечелят за тях. Защото нашите пари за тях са средство, с което те да печелят пари, без особено значение колко ще върнат на нас. С този извод не изключвам поверяването на средства и инвестиции в управляващи дружества и фондове. Но трябва да си имаме едно предвид. Ние прехвърляме част от риска върху тях, но си прехвърляме и всичките печалби върху тях. Така че аз имам по-голямо доверие на себе си, отколкото на който и да е спестовен, инвестиционен, пенсионен фонд, застрахователна компания и така нататък. Не, че нямам. Имам, но много по-малко от консервативното портфолио. Затова тук се сещам как Джеф Безос, собственика, създателя на Амазон, и Уорън Бъфет, най-добрият инвеститор за всички времена,
са решили да се обзаложат кой за 10 години ще направи повече пари от 1 милион долара. Заложили са и Безос казал: аз имам най-добрите бизнес менеджери, най-добрите управляващи, хедж фонд менеджери. Със сигурност за 10 години ще направя повече от тебе и ти си много консервативен. И така нататък, няма как ще бия. Залагат се и Бъфет му казва: да видим, аз съм консервативен, след 10 години какво ще стане. Срещат се, Бъфет 120% печалба, докато Джеф Безос 60%. С неговите топ менеджери. Двойно по-малко. И Безос го питал: как направи 120% печалба? Така. И нищо не направих. Вложих 1 милион в ETF, следящ индекса S&P 500 и си гледах живота. А ти сигурно всяка година ходи, бута, какво става, колко изкарахте, що така, ама как така. И 10 години се тревожи за този бас, аз знаех, че ще победи, защото негово величество пазара не може да бъде победен. Защото всички хора търгуват със своите емоции, със своя страх, със своята алчност. Затова губят, затова печелят. Но никой не може да бъде по-голям от негово величество пазара. Негово величество пазара винаги ще побеждава трейдерите и инвеститорите. Дори и на големите фондове с най-високо платените и най-образованите менеджери. Това е просто механизма и ние трябва да го приемем. И затова и разпределяме риска и най-много използваме в консервативни способи. Дългосрочни и консервативни. С това ви благодаря за вниманието. Надявам се, че това видео ви е вдъхнало малко оптимизъм. Въпреки че се проточи доста, темата е много важна. Препоръчвам ви да го изгледате няколко пъти. Препоръчвам ви, когато бъде публикувано на сайта, да не забравите да прочетете записките, да кликнете линкчетата, които са към други видеа и да успеете наистина да разберете колко е важно сами да вземем нашето бъдеще и в нашите ръце. Така правят около 1% от финансово свободните хора, които разполагат с над 1 милион валутни единици. Така може да направите и вие. Всичко добро ви желая, успешна седмица и една прекрасна година от мен.